Thank you.
Dawaj, skoros! Ти искаш заради камерата! Заради камъка, заради камерата го направи това, знам! Заради камерата го направи! Искаш да каснеш като протата, да го панеш даже отзад за въжето, нали? Ами, ти влазиш и долу, вашия човек. Мазила след капсуна е огромен. Те почти я дигнали. Да, да, мърди, мърди. Аз мога още им поле да направя. Не пречи хич. Но, освен... Това е къде остатко да си губим телефоните по кацалка.